Това са моите пълнени сладки картофи. Пухкави отвътре, с щедра плънка от пилешко, грах и крем от майонеза. Сега ще ви покажа и колко лесно се приготвят. Използвам 4 средно големи сладки картофа, които предварително измих, след което надупчих с вилицата и сложих да се пекат на 200 градуса за 50 минути. През това време си приготвих плънката. Запържих 200 грама пилешки гърди, към тях добавих 2 стръка пресен лук, ако нямате пресен, може и стар. Когато той омекна, добавих 80 грама замразен грах и 80 грама сладка царевица от консерва. След около минута махнах от котлона и започнах да приготвям майонезения сос. 2 чайни лъжици майонеза, сокът от половин лимон и копър. Върху изпечените вече картофи направих разрез по дължината. След това с помощта на лъжица издълбах част от вътрешността и я добавих към плънката с пилешкото. Условието е, че картофите трябва да са топли и плънката трябва да е топла, за да може всичко да се смеси добре. Накрая сложих и майонезения сос, разбърках всичко и с тази смес напълних картофите. Сол не съм слагала, но вие ако искате, когато ги разрежете, преди да ги напълните с плънката, си ги овкусете. И ето ги, ароматни, топли, толкова вкусни, че ще забравите за гарнитура.